През втория месец от бременността ми отново се чувствах много добре. Неразположение като гадене и повръщане не съм усещала. Може би с изключение на един единствен път, когато получих много силно главоболие, което предизвика обилно повръщане, но слава богу се случи само веднъж. Също така, за съжаление отново, през този месец се разболях от гнойна ангина. Доктора ми каза, че в такъв случай е необходимо да се пие антибиотик. Аз бях много стресирана и много оплашена, защото знаех, че това не е хубаво. Но той ме увери, че е необходимо да се приема този антибиотик и ме увери също така, че е абсолютно безвредно за плода. Слава богу, след приема му бързо се оправих и така продължих напред. Също така на този преглед видяхме отново плодния сак. А още по-хубавото и по-емоционалното беше, че успяхме да чуем тоновете на бебчето. Ето го и него. Това е през втория месец. Тук отдолу са показани тоновете на бебенцето, които са 142 удара в минута. Тъй като месеци преди това бях преживяла спонтанен аборт, не ми беше много спокойно дали този път всичко ще се развие добре. Но като цяло така изпитвах смесени чувства на радост, на тревога, но постоянно си напомнях, че трябва да мисля по-положително и нещата си ще бъдат наред. Другото хубаво нещо, което се случи през този месец, беше, че казахме на баткото, че ще става батко. Не издържахме и му казахме. Той беше изключително щастлив, много се зарадва. Постоянно питаше кога ще дойде момента, кога ще става батко. А сега мога да ви го покажа и него. Ела, Алек. Ето го и него. Кажи как се казваш? Аз съм Алек, на 6 години съм и като се роди бебето и много ще съм щастлив. Ще си играеш ли с бебето? Ще си играя и с бебето. И ще му даваш ли играчки на бебето? Ще му давам играчки. А къде искаш да спинка бебето? При мен. При теб? Mm-hmm. Добре, Еми. Както виждате, всички сме много щастливи от хубавата новина. Цялото семейство, роднини, приятели. През този месец общо взето всички разбраха. И така, продължаваме напред. До нови срещи!